Чакай, че правя клип. Давайте на някакъв пластелинска форма. Джума да проверя. Дай сега не си искаме тук. Така, не си искаме така. Още има нищо за да влезе. Така. Така натискаме. Ай сега да видим какво дали е станало. Ще пробваме ли? Чакай да натисна малко повече на места. Няколко да си сега. Какво е това? Как се върта? Да не е малко, да. Малко ботни. Искаш ли да го довърша? Дай. Сега да не можеш да довърша. Я виж, Моника, много го довърша вече. Който ви поздравявам, 24 май, един от най-добрите празници за мен, не само за мен, за всички хора, може би в България, славяни, духовници, просветници, учители. Това е празник, който без който останалите, може би, ако нямахме тая азбука, нямаше да ги има останалите празници. Да ви поздравя за 24 май, но този ден всъщност и много така тържествено чествам в цялата ми наша община. Идваме от Круша, където има съборна селото. Сега сме тук при вас, за да ви поздравим, след което продължаваме за прекръста, където също е събора, но направихме разделение на часовете. Няма начин да бъдат всички, както подобава християнската традиция. И за да не ви отнемам от времето и да чуете прекрасното изпълнение на тези малки дечица от народно живееща мелодия, 2012 да ги видите какво умеят, какво знаят.
да се насладите на техните танци. Първо искам да поздравя господин Сираков, да му честитя празник. Благодаря. На духовността и на културата. Да го поздравя от името на господин Иванов, кмет на нашата община, който ви праща сърдечни поздрави и благопожелания и който поради това, че трябваше да се разделиме в момента в Круша, но да ви поднеса Водното конче от Виктор Мирков. Водното конче на моето детство. Трепка скривена тишава. Върбова вейка. Весел, весел, шрулката се го зарурава. Ритна нагоре, надоре се спусне. Синьо, синьо, прозирно, прозирно. Колко е хубаво и безизкусно, колко е пъргаво и немирно. Светло момиче с сънички пръсти, иска за миг да го хване. То се изгубва в ръчиците гъсти, още